Книга на пророк Наума. Глава 1. Пророчество за Ниневия. Книга за виденията на Наума Елкосенеца. Господ е ревнив и отмъстител. Отмъстител е Господ и е страшен с гняв. Отмъщава Господ на враговете си и не ще пощади противниците си. Господ е дълготърпелив и велик по сили и не оставя без наказание. Във вихър на буря ходи Господ. Облакът е прах от нозете му. Запретили той на морето, и той съхва, и всички реки пресъхват, посърнова, васани кърмил, и вехне цветът на ливан. Планини се тръсат пред него, и хълмове се топят, земята се люлее пред лицето му и вселената и всички, които живеят по нея. При негодованието му кой ще устои, и кой ще изтърви пламъка на гнева му? Гневът му се разпалва като огън, скалите се разпадат пред него. Блак е Господ, той е убежище в, в скръбен ден, и познава уния, които се не му надяват. Но с наводнение, що всичко потопява, той ще разруши до основи Ниневия и мрак ще постигне враговете му. Какво круите против Господа? Той ще извърши изтребление и бедите вече не ще се повторят, защото изплетени помежду си като транак и опити като пияници, те ще бъдат съвсем погълнати като суха слама. От тебе произлезе оне, който е замислил зло против Господа и който е съставил нечестив заговор. Тъй казва Господ. Макар да са безопасни и многобройни, те ще бъдат изклани и ще изчезнат, а тебе, макар да те измъчвах, няма вече да те измъчвам. И сега аз ще съкруша яремо му, който лежи върху тебе, и ще разкъсам твоите окови. А за тебе, Асуре, Господ определи, не ще има вече семе с твое име. Из дума на твоя Бог ще изтребя истукани и кумири, ще ти приготвя в него гроб, защото си нищожен. Ето по планините са стъпките на благовестника, който възвестява мир. Празнувай, юдей, от твоите празници, изпълни оброците си, защото по тебе няма вече да минува нечестивият. Той е съвсем унищожен. Глава втора Подига се против тебе, разрушител, пази твърдените, варди пътя, укрепи чрез ла, събирай сили, защото Господ ще възстанови величието на Якова, както величието на Израиля понеже го опустошиха опустошители и лозовите им пръчки изтребиха. Щитът на юнаците му е червен, войниците му са в баграни дрехи, огън пускат колесниците в деня, когато се вълнуват за бой и гора от копия се вълнува. По улиците търчат колесници, гърмят по стъгди, бляса като тях е като от огън, святкат като светкавици. Той зва юнаците си, ала те се спъват в хода си, припкат към градските стени, но обсадата е вече стъкмена. Речните порти се отварят и дворецът се разрушава. Решено е, тя ще бъде оголена и в плен отведена, и рабините ще стенат като гълъби, удрики се в гърди. Ниневи, от как съществува, беше като водоем, пълен с вода, а те бягат. Стойте, стойте! Ала никой си не обръща да погледне. Грабете сребро, грабете злато, нямат край на трупаните всякакви скъпоценни вещи. Ограбено, опустошено и разорено е тя. И сърце се топи, колене треперят, на всички от чреслата има силна болка, и лицата на всички потъмняха. Де е сега леговището на лъбовете и онова пазбище за лъвчета, дето ходиха лъв, лъвица и лъвчета, и никой ги не плашеше. Де е лъвът, който грабеше да насити своите щенета и даваше за лъвиците си, и който пълнеше с плячка пещерите си и леговищата си с ограбено. Ето, аз съм против тебе, казва Господ Савоот и ще изгоря в дим твоите колесници, и меч ще погълне твоите лъвчета, и ще изтребе от земята твоята плячка, и вече не ще се чува гласът на твоите пратеници. Глава трета Горкона град. Той е пълен с измама и убийство, не пристава в него грабежът. Чува се плющене на бичи, трясък от въртящи се колела, цвилене на кони, тропот на скачаща колесница. Припка конница, бляска меч и блещет копия. Много убити и купища трупове труповите край нямат, препъват се от тях. Това е за многото блудства, на приятната наглед, развратница, изкусна в магии, която с блудствата си продава народи и с магиите си племена. Ето аз съм против тебе, казва Господ Савоот. Ще подигна върху твоето лице полата на дрехата ти и ще покажа на народите твоята голота, на царствата твоите срамоти. Ще нахвърлям върху ти мръсоти, ще те направя презряна и на позор ще ти изложа. И всеки, щом те види, ще побегне от тебе и ще каже, разорени е ни невия, кой ще я е пожали, де ще намери утешители за тебе. Нема ти си по-добра от Но Амон, който се намира между реките, обиколен с вода, чийто окоп беше морето и морето му служише за стена. Етиопия и Египет с безбройно множество други му служиха за подкрепа, копти и ливийците идиха на помощ, але и той е изселен, отиде в плен. Дори и младенците му са разбити по всички градски кръстопътища, а за първенците му хвърляха жревие и всичките му велможи са във вериги оковани. Тъй и ти ще се опуиш и ще се скриеш, тъй и ти ще търсиш защита против неприятеля. Всички твои укрепления са като смоковница с озрали плодове. Ако ги изтръснат, ще паднат право в устата на оне, който иска да еде. Ето и твоят народ от тебе е като жени. На твоите врагове ще се отворят широм портите на земята ти, огън ще погълне твоите завори. Начерпи вода за през обсадата, укрепвай крепостите си влез в лес кълта, тъпчи глина, поправи пеща за печене тухли. Там ще те огън погълне, меч ще те посече и ще те поеде като гасеница, макар и да си се нанужил като гасеници, да си се нанужил като скакалци. Търговците от тебе станаха повече от звездите на небето, ала тия скакалци ще се пръснат и ще отлетят. Твоите князе са като скакалци и твоите военачалници като рояк мушици, които в студено време се гнездят в стенни пукнатини и кога изгрее слънце, те се разхвъркват и не узнаваш мястото, дето са били. Спят твоите пастири, царю Асирийски, почиват твоите велможи, твоят народ се пръсна по планини, няма кой да го събере. Няма лек за твоята рана, люта е твоята язва. Всички, които чуят вест за Тебе, ще ръкопляскат за Тебе, защото върху кого не се е простирала непрестанно Твоята злоба.